Този поздрав нека да звучи за Психо Барби и за нейния дъщеря Диди. Мама те поздравява и много те обича. Нека Бог ви подкрепя. Поздравление лично от мен, Ерджо. Беше малка, едва ли помниш как заспиваше. Сега порасна, голяма дама, издигаш се и няма страшно. Мама винаги ще е до теб, поглеждай смело. Зад гърба стои и Бог с теб. И Боже, нека ме боли, Диди, дъще моя си. Насърчаваш ме, дете, мое малко бебенце, и голяма ти бъди, моето дете си ти боли. Мама те побича те, защото ти си моето бъдеще. Моето сърце е любов и мама за цял живот.